Указът за предоставяне на военна помощ за Украина, подписан от президента, е обнародван в Държавен вестник. В ход е операцията по транспортиране на въоръжение, техника и боеприпаси. От БСП и Възраждане заявиха, че ще сезират Конституционния съд. Последното за годината заседание в парламента обсъждат ветото на президента върху изборния кодекс. Очаква се да приключат гласуването и за удължаване на действието на бюджета и за следващата година. Полярен студ скова САЩ преди празниците. Хиляди отменени полети и транспортен хаос в страната. Здравейте, особените новини по света и у нас. Аз съм Галя Крайчовска. Въоръжен грабеж в София тази нощ. Обект на нападението е офис на транспортна фирма, който се намира в фургон. Цанка Николова е на мястото на обира. Каква е сумата, която са успели да задигнат крадците? Здравейте, по непотвърдена информация са откраднати около 40 000 лева. Обирът е станал в фургона, който виждате зад мен. Той е на транспортна фирма, която предвозва товари и хора и е разположен на паркинг за тирове тук в района на централните софийски гробища. Според информация на МВР в офиса е имало пазач. Той не е бил нападнат по време на инцидента, но е бил заплашван. От фирмата отказаха да коментират инцидента. Служител на фирма в съседство каза, че е разбрал за инцидента от новините. Вижте още от неговия разказ. Нищо не съм разбрал. Аз се чудех. Що са тука? Те не ви ли обясниха нещо? Не съм говорил с тях. Полиция, видяхте ли на място? Не. Пусти микрофона. Не. Разбрахме, че са задигнати около 40 000 лева. Невъзможно, но не знам. От нашата фирма нищо не е задигнато. Охранителите не съм ги виждал, аз се тръгвам по-рано, те идват по-късно, нямам представа. Има ли охранително място? Не. А през нощта? През нощта трябва да има. Познавате ли ги? Не ги познавам. 4-мата нападатели се издирват и към този час, а след минути тук се очаква да има брифинг на прокуратурата и на МВР, откъдето ще научим и още подробности. Цанка Николова за въоръжения грабеж София. Законът за ратифициране на споразумението между Министерствата на отбраната на България и на Украина относно безвъзмездното предоставяне на въоръжение, техника и боеприпаси е обнародван днес в Държавен вестник. В ход е логистичната операция по предоставяне на въоръжение, техника и боеприпаси на Украина. Това стана ясно на пресконференция в Министерството на отбраната. Не е ясно колко време ще продължи операцията. Сега с повече подробности включваме Александър Марков. Да, здравейте. Операцията, както и вие казахте, е в ход. Не е ясно колко време ще продължи. Остава и в тайна какво точно предоставяме на украинската страна, предвид факта, че списъка с въоръженията е поверителен. От Министерството на отбраната уточниха, че ще поискат промяна в самото споразумение между България и Украина, така че всяка евентуална последваща помощ, която украинската страна ще поиска от нас, да минава през одобрение на Народното събрание. Към момента е ясно, че следващото, което можем да предоставим на Киев, са генератори. Вижте още. По отношение на помощта за Украина, вече в сила решението на Народното събрание, както беше подчертано, тече операцията. Операция сме планирали в военните органи на НАТО, утвърдена ли от министра на отбраната. Какво е важното? Важното е да се подготви това, което е предвидено, да се палетизира, да се транспортира до местата, откъдето трябва да бъде извозено, с фокус върху безопасност, сигурност. Следващото искане, с което ще сезираме Народното събрание в рамките на това споразумение за предоставяне на помощ за Украина, са така исканите, така необходими на украинския народ генератори. Бяха отправени подобни искания по дипломатически канали. Тук в Министерството на отбраната и Българската армия направи разчет, установи определени количества, с които можем да помогнем към настоящия момент. На помощ за Украина с огромно мнозинство и задължиха служебното правителство да сключи договор с Украина за такава помощ. Но в днешната изключително крехка политическа ситуация и равновесие и междуинституционално равновесие,
всяка институция в своите действия и всяка партия в своето говорене трябва стриктно да се придържат към закона, така както правя и аз. Съгласно нормативната уредба, налагането на вето не може да променя текстове по сключен вече международен договор. Тоест, ветото е абсолютно безпредметно. Сезирането на Конституционният съд, знаете в какви срокове работи Конституционният съд, след ратификация на международен договор е невъзможно. Тоест, Конституционният съд категорично няма за какво да се произнесе. Но докато госпожа Нинова умува дали да сезира Конституционният съд, което е абсолютно безнадежна кауза. Това няма да има абсолютно никакъв ефект, както и ветото. Министерството на отбраната свърши нейната работа. Знаете, днес от пресконференцията на Министерството на отбраната, то ревизира наложеният му от парламента договор с Украина. Така че тази алинея, срещу която протестира госпожа Нинова, разбира се с основание, тя отпада от договора. В новата ревизия на договор тази линия няма да има и това е съгласувано с украинската страна. И това ще бъде внесено като вариант и готов проектозакон веднага, проектодоговор веднага в Народното събрание след нова година. Така че надявам се госпожа Нинова да не предава социалистите и да гласува промяната в договора, според която промяна никое правителство няма да може само да взема решение за военна помощ за Украина. Това ще става само единствено с санкциите на парламента. Господин президент, може да уверите, че помощта, която даваме на Киев, по никакъв начин не би накърнила нашите отбранителни възможности? И освен това, можете ли да дадете повече информация как върви процесът по договаряне за заместваща техника за нашите въоръжени сили? В Министерството на отбраната с цялата военна експертиза са извършени анализи за това какво може и какво не може да се даде. Категорично това министерство няма да дава самолети, зенитно-ракетни комплекси и танкове, които могат по някакъв начин да накърнят нашите бойни способности. Много внимателно е преценено какво може да се даде, така че да избегнем накърняване на бойните способности на българската армия. Чухте коментара на президента Румен Радев по темата. Междувременно БСП и Възраждане заявиха, че ще сезират Конституционния съд за решението на Народното събрание да се предостави военна помощ на Украина. Поотделно обаче двете партии не събират нужните подписи, за да задействат процедурата. От Възраждане призоваха левицата да подкрепи тяхната подписка. Лидерът на БСП Корнелия Нинова отказа и очаква подкрепа за своята подписка. Тя разкритикува държавния глава, че не е наложил вето и обнародвал указа. Обръщаме се към президента Радев. Дължите обяснение на обществото, по вашите думи. Защо поехте риска да въвлечете България във войната? Господин президент, предадохте левите хора. Предадохте социалистите, които са за мир и които в две кампании ви издигат и полагат всички усилия да бъдете избрани. Вие за президент и Илияна Йотова за вице-президент. Ние до край ще се борим против предоставянето на оръжие на Украина, защото смятаме, че това въвлича България във войната. В тази връзка ще сезираме Конституционния съд. На 21 декември отправихме писмо покана до колегите от Възраждане да се присъединят, защото нашите подписи не стигат. Ако това не се случи, още днес ще сезираме омбудсмана. Ето ги подписите на Възраждане. Трябват ни още 21. БСП имат тези подписи. Остава единствено и само да ги положат под това искане. Тъй като разбираме, че може някои от тях да имат притеснения за влизане в залата на Възраждане, сега това искане ще бъде сложено на една масичка пред нашата зала. Тъй като президента до 29 има срок да внесе вето, тъй като той може да направи това нещо, или той самия да сезира Конституционния съд, но всички ние знаем, че няма да го направи това.
ветото на президента върху промените в изборния кодекс влезе за разглеждане в парламента. Отново от Продължаваме промяната и Демократична България посочиха, че машините се превърнати в принтери. ГЕРБ, СДС и БСП защитиха правото на избор. Повече сега от Милена Кирова. Добър ден. Дебатът в пленарна зала се фокусира върху това, може ли да се установят и поправят от една страна човешки грешки, а от друга страна грешки в софтуера на машините. От ГЕРБ СДС посочиха, че гласуването с хартиени бюлетини е базов начин за гласуване, а Продължаваме промяната определиха наложеното вето от страна на президента Румен Радев като едно логично действие. От своя страна Демократична България пък призоваха да се има малко повече доверие в машините и като цяло в устройствата, защото в противен случай се връщаме към молива и гумичката. Вижте още. Това, което виждаме в момента, е просто един хладнокръвен диктат на мнозинството, с което се прави радикална промяна в изборния кодекс, така че тези промени да обслужат това мнозинство при предстоящи избори. Изправени сме на поправителен изпит и само от нас зависи да го издържим, за да върнем доверието и към върховния законодателен орган, който представляваме. Фактът, че законодателя е предвидил във всяка секция да се доставят хартияни бюлетини, равни на броя на избирателите, а при повреждане на машината гласуването да продължава с хартияни бюлетини, означава, че законодателя допуска, че машината може да се повреди, а хартияната бюлетина не, както и че гласуването с хартияна бюлетина е базов, основен метод за гласуване. Грешка, допусната от хората, е проверима и отстранима, докато грешка в софтуера не. Как да поправим 86527 човешки грешки на парламентарните избори през 2021 година? Защото действителната бюлетина е също човешка грешка. Грешката в софтуера е установима. Не съм съгласен, че не е. Тя обаче не е установена, защото такава е нямало. Какво представлява термотрансферната хартия? Хартия, която се ползва на хиляди места в България, след което обаче тя може да бъде защитена. Може да бъде защитена минимум по 20 до 30 начина. Като не разбирате нещо, не говорете. Аз не ви съм месия в IT-тата. Вие сте много голям специалист. И вие, и Калинчето. Не нямаме интимни отношения с господин Кънев, за да ме нарича Калинчето. И тия може би трябва първо да спомене, че потенциално може да има конфликт на интереси, като свързан с фирмата, която печата по-голямата част от бюлетините в България. Ние се връщаме към недействителните бюлетини, връщаме се към аналитичните грешки, даваме възможност така наречената смесена система да комбинира пороците и на двата вида гласуване. Що се отнася до грешките, от ГЕРБ СДС увериха, че при следващи избори ще вдигнат доста високо летвата по отношение на избора на членове на секционни избирателни комисии. След гласуването на промените в изборния кодекс и ветото на президента, депутатите би трябвало да продължат с удължаване действието на държавния бюджет. Милена Кирова с новини от парламента. Новина от последния час. Шофьор е задържан в центъра на София след гонка с полицията. Инцидентът е станал малко преди 12 часа в района на кръстовището при Софийския университет Свети Климент Охридски. Шофьорът не е спрял за проверка. Последвала гонка с полицията. При задържането мъжът е бил във видимо неадекватно състояние. Той и спътникът му са буйствали. Няма пострадали. Колата е спряна от полицията на улица Славянска. Полицаите Любка Гечева и Георги Малински от столичното 6-то районно, които са ескортирали Димитър Любенов преди катастрофата на околовръстното, при която загина французин, вече са обвиняеми. Малински е обвинен за получаване на подкуп. Какви други обвинения са повдигнати и защо сега, ще разберем от Иво Никодимов. Добър ден. Това, което можем да кажем, защо сега? Защото, оказа се, разследването е приключило. Разследващите са избрали да повдигнат обвинения при предявяване на материалите и така да се пристъпи направо към внасянето на обвинителен акт. Иначе обвиненията са общо три за Георги Малински.
Пеевски и две за Любка Гечева, освен за получаване на подкуп, който всъщност Димитър Любенов е дал на Мелински, за да не бъде проверен за употреба на алкохол и наркотици и да бъде ескортиран от полицейския патрул до дома му и за неизпълнение на служебни задължения и не оказване на помощ на пострадали след катастрофа лица. Чуйте още и от прокурорите. Първото престъпление е подкуп, а именно, че е приел сумата от 200 лева от страна на обвиняемия по досъдебното производство за пътно-транспортното произшествие, като е приел тази сума, за да извърши друго престъпление по служба, а именно да не извърши контрол на водачите на моторни превозни средства, след като се установило, че същият водач е употребил алкохол, не е бил тестван с дрегер, не е бил задържан за срок от 24 часа по реда на ЗМВР и съответно тази информация не е била докладвана на оперативната дежурна част в 6-то районно управление на столичната дирекция на вътрешните работи. Житейски, понеже попитахте, житейски, след като са ги спряли, са го спряли и са видяли, че е във видимо нетрезво състояние и трябвало да го спрат. Да управлява моторното превозно средство, да предприемат съответните мерки, а що се отнася до ескортирането, аз смятам, че в случая не могат да ескортират пиян. Човек е нарушение на служебните им задължения, да го пазят, за да управлява той под влиянието на алкохол и да се достигне до ПТП-то. В същото време продължава и разследването срещу Димитър Любенов. Ако се окаже, че с действията си и се съберат доказателства, Гечева и Малински са допринесли за възникването на катастрофата, възможно е те да бъдат привлечени като обвиняеми и за съпричинителство на тежкия инцидент, заедно с Димитър Любенов. Иво Никодимов, за повдигнатите обвинения и към двама полицаи ескортирали извършителя на тежката катастрофа на околовръстното. Продължават проверките по казуса с разменените бебета в болница Шейново. Според началника на неонатологията доктор Донка Озунова, документацията в лечебното заведение няма разминаване между номерата на гривните на майките, бебетата и кошарките, а екипът разбрал, че има размяна едва след като с тях се е свързала майката, която се усъмнила, че отглежда чуждо бебе. Сигнала го получих аз. Да, има разлика в двата начина на родоразрешение при двете момичета. Има престой едновременен на новородените в едно и също помещение, но не в самата родилна зала, а след това в детско отделение, което е с нищо не отличава протокола, както при всички останали родени деца. Ако ние допускахме, че това изобщо е възможно, то нямаше да се случи. Гранични служители се присъединяват към страшната вълна, обхванала Великобритания. Очаква се протестът им да затрудни паспортния контрол. Протестът е от днес до 26 декември и от 28 до 31 декември. Пътуващите до Великобритания бяха предупредени да се подготвят за дълги опашки на летищата. Заради стачка на пощенските служители, много пратки и писма може да не бъдат доставени за Коледа. А дядо Коледа и неговият помощник Елф се гмурнаха във водите край Флорида. Освен за доброто настроение, подводното събитие имаше за цел да привлече и средства за местна благотворителна организация за деца. Новините в развитие следете и на сайта BNT News.bg. Усмихнат ден!